Привет, приятели! Днеска е събота, пак съм за риба. Реших пак да посетя Бистрака, но преди това ще се отбия на това геолче. Това се намира точно преди Бистрака, под пресевната, която е на Покровнишко шосе в Благоевград. Тук лятото съм виждал доста големи риби. Нямам представа какви са, никога не съм ловил тук. Геолчето е малко, това е най-вероятно е останало от работа на пресевната и като гледам не е от скоро, от много давна. Има доста шафар, но има доста дълбочина, може би повече от метър и половина. Лятото имаше, забелязах, че имаше доста големи риби, както казах. Надявам се да има нещо. Ще облова първо тази част. Тук, натам също има малко от него. И после насочвам към Бистрака. Реката може би се чува. Много е пълна. Заляло е почти всичко, което е по-плитко от коритото. Плитките брегове. Не става за... Може да пробвам, но най-вероятно няма да пробвам да ловя нищо в нея, защото е много буйна. Има места, които са спокойни, но не знам дали ще има риба. Като тръгна за Бистрака, може и да пробвам. Нищо не ми коства. Главно, знаете, аз ще ловя на клатушки, на воблерчета, цецета и разни други там, които имам. Може и някой силикон ще видим на бас, ако не ми стигне времето да потърся някой бас на изкуствен черви и така. Надявам се да се получи нещо като риболов. Това е вече доста напред на времето. Около 11:30 е. И за 2-3 часа ще направя така една разходка. До после ще видим. Само видяхте ли как се изстреля? Айде! Айде! Колко си имаме! Каква красавица! Опа! Ела тука! Ела! Ела тука! Ела! Малка штука. И това не бях очаквал тук да хвана. Малко штукле. Само че трябва да сменя ръцете. Ева тук. Тук, че се разкървило. Така. Айде, отвори устата. Как се ушила, направо се е зашила яката. Айде, приятелче. Това не съм вярвал. Ще фана тук и штука. Видяхте само как се изстреля от... Точно е там от... там има едни шафари, от тях се изстреля штуката. Точно си мислех, че красавица.
Сега освобождаваме. Мои приятели, оказва се, че това гьолче има доста щука и обича цеце. Само да го видим къде е. Ей! Как си се за... Малко трудно ще извада тая. Хайде, пусни се малко. Стига стиска. Ужас. Много гадно се е закачила. Ей! Дървозък. Ами, пускаме я. Се тръгва. Това е малко по-идричка от предишната. Отплава. Това е хубаво. Малко кръв пуснах, ама... Видяхте? Не знам дали видяхте на камерите как са. Атакува е точно тук, обаче само заплясна над водата и това беше. Точно е тук точно зад шафара. Пак беше щука. Хо-хо-хо! Още един път удари. О! Та е малко по-едра. Не. Стой! Не се друси. Красавица. Стой. Стой, де. Ето я. Не е голяма, но... Обаче е ударена тая. Е, тук вече тази се закачила много добре. За устата. Ето. Малко штукленце. Оп! Стой! Стой! Айде, да пускам вътре. Айде.
Тая много добре ма изненада. Горе-долу колко беше като предишната. Една идея малко по-едра. Явно това ЦЦ им харесва. Ще помятам още малко, със сигурност. Привет, ами това е за днес от мен. Вече се почти стъмни, приключвам с риболова. Успях да извадя 3 штуки, малки, но аз съм много доволен. Много така приятно ме изненадаха на CC28. На камолката явно тия воблерчета и ловят и штуки. Не само костур и кефал, ами и штука, и то много успешно. Имах много удари, имах 2-3 удара доста така добри, обаче не можаха да се закачат. Ще запомня това гьолче и друг път пак ще го посетя и отново на воблерче, защото явно им харесва. Защото пробвах ги и на клатушки и не кълват. Но воблера го харесват. Едната штука беше много малка, около 20 см, другите две бяха около 30 може би. Ако ви е харесало видеото, ударете по един лайк, коментирайте. Ако нещо ви интересува, споделяйте видеото, абонирайте се за канала и камбанката не забравяйте, за да имате известие, когато кача ново видео. Ами това е за сега. Пожелавам ви един страхотен уикенд. Чао!